Успешен опит за Момчил Карайлиев. Червена за турнира Павел Павлов. 16 метра 75 см преодоля той в предишния си опит. Негов личен резултат за сезона. Неуспешен трети опит за Карайлиев. А румънец и французи в борба за първото място в сектора за скок на височина. Да. И сега първа серия на 800 метра. Нека представим участниците в нея. Там до старта бяха, не ги знам си. Първи коридор Емрияк Ебрямов, България. Във втори Илия Куцаров, България. В трети коридор двама състезатели. Милен Йорданов от България и Огнен Павловски от Македония. В четвърти коридор Светослав Панов. В пети Йордан Кралев. В шести Николай Ненов. В седми коридор също двама. Радослав Стефанов и Александър Николов. И в осми коридор Тодор Русанов. Да, готова ли си? Гледай пушека на пистолет. Готова си? Успешен старт на първа серия в бягането на 800 метра. А каква изненада, състезанието в скок дължина при мъжете продължава на 214 см. Да видим докъде ще стигнат състезателите. Василяки от Румъния и Анани от Франция. Там е добре, там е добре. Да избяга от този пака зад него. На 800 метра, следван от Йордан Кралев и Александър Николов. На четвърта позиция Николай Ненов. Радослав Стефанов начало, той е вице-шампион на България на 400 метра. На трета позиция за момента е на бекачи на 800 метра, които минават пред първата трибуна. Радослав Стефанов, Милен Йорданов, Александър Николов. Емрияк Ебрямов сега излиза на четвърта позиция. Да. Василяки от Румъния в сектора за скок на височина. Опит на Кажи му да тръгва там. И успешен опит за Василяки. Сега опит ще направи Анани от Франция. Ако успее, скачането продължава. Радослав Стефанов се отказа в бягането на 100 метра. Начало сега е Милен Йорданов. Милен Йорданов. Последни 90 метра към победата. Александър Николов и Огнен Павловски от Македония в борба. Милен Йорданов, България ще финишира като победител в тази първа серия. Мони, готови да засичаш? Готови? Хоп! Сектора за скок на височина. Анани от Франция ще направи опит на 214 см. Успешен опит и състезанието продължава. Истинска битка. Анани от Франция в сектора за скок на височина при мъжете. След малко ще видим и втората силна серия на 800 метра. 59-41. Предварителни заявки, 9 записани състезатели в тази втора по-силна серия на 800 метра в първата победи Милен Йорданов.